да дишате. Като поемете въздух, да се мъквате долу. Ете. Как да не поемате въздух, а да се вземете от този да стои вътре. Без да поемате. Вие разбрахте се. Сега опитете коремчето да се вземете въздух, отвътре. Не разбирате да дишате. Другото упражнение е да броиме до 3. 1, 2, 3. Задръжте въздуха сега, опустете коремчето. 1, 2, 3. Това е, ободрихте ли се? Ето аз както бях присипнала, само от това упражнение ми се върна гласа. Сега всичко се разбра. Чула баба разбрала, те се мажат бабите. Преди бабите ще поемете въздухите. Чула баба разбрала, те се мажат бабите. Грабна баба менците за вода. Така, пойде да се чуе. Професор Михалева, огромна чест и удоволствие за нас да ни гостувате в школата по народната и шарена светенца и то точно в нашата юбилейна учебна 10-та година. Честито! Благодарим! Успехи! Благодаря! Ето, че сме в края на втория ден от майсторския клас по вокална техника с вас. Искам да ми споделите какви са вашите впечатления от всички деца, с които успяхте да се запознаете и да работите. Трябва да ви кажа, че наистина деца във възторг съм от вас. Имате красиви гласове, имате и добре поставени гласове, изравнени са, което е много трудно по принцип, а ти си го постигнала. И артистични са. Това е също просто очудващо направо. Очудващо, като имам предвид студентите как са. Като правя сравнение, те са много по-добре. Защо ли? Защото те са по-искрени, по-спонтанни. Не случайно се казва, че актьорите трябва да бъдат искрени като децата. А те го правят всичките. Аз съм просто... Почти нямам работа, дето се казва, да свърша. Ако има някакъв проблем, решава се с основното нещо, което е дишането. И ако те го осъзнаят това нещо, няма да им пречи, когато танцуват. Разбирам, че ти правиш спектакли, не правиш само концерти. Да, което е много хубаво. И те поздравявам за това. Благодаря много. И ние искам да ти подарим от името на всички деца и от името на читалище развитие. Ето това е една малка книжка, в която се разказва историята от създаването на школата, която създадох през 2013 година, когато след завършването на Великотърновския университет. А това е един календар. Още си го сложа в кабинета, направо го слагам в кабинета. Поздравявам те за този състав, който си направила, за тая школа, която си развила и продължавай да я развиваш, защото това е пътя. Децата са много гласовити, а това е България. Българите са такива, в чужбина ги търсят с фенерчета, така, къде глас да има. А тук е дадено, че прилива. И ти създаваш и енергията даваш така с импулса да започнат и да знаят какво правят. Това е най-важното. Да знаете какво правите и съдържанието на песните да излиза на лицата ви. Това е моето пожелание. Да не стоите сериозни, като... Не вярвам, като излезете на сцената няма да са така. Това ми е ясно. Сега аз може би ги смущавам малко, но така е. То е за начало. После ще се видим пак и няма да е. Да
Да сте жива и здраве отново. Благодаря ти, Цвете. Благодаря на всички. Благодаря ви, деца, че се отзовахте. И дето вчера изкарахме курс, сега сте тук пак всички, на което благодаря, значи ви е харесало. Да? Благодаря. Добре.